Реза, чакай, синко. Ела. Остави го. Как си, Дребен? Аз съм Реза. Кажи ми, ти от кой отбор беше? Кой ще победи? Белите. Червените. Белите. Червените. Белите. Червените. Белите. Червените. Белите. Какво има, Мемо? Искам почивен ден, ако позволите. Защо ти е почивка? Отговори, де. Тя знае. Хайрие, помогни му. Нервирате ме. С Хайрие ли е свързано? Ясно, искаш да се ожениш за нея? Не. Искам, разбира се, но не днес. Какво искаш да правиш днес? Да се сгодите? Не. Да се връчете? Какво искаш? Да се разходя с нея. Хайрие, ти искаш ли? С каква цел? Да се поопознаем, да поговорим и да решим. Ами, майка ми? Няма значение. Аз не искам. Защо не искаш? Ще поговорите на спокойствие, иначе няма да стане. Да дойде в кухнята. И Фатма е там. Нека говори пред всички. Стига, Хайрие. Престани с тези глезотии. Ще хапнете някъде. Ще си поговорите. Не се бой, няма страшно. Разбира се, няма нищо страшно. Какво толкова? Имам доста идеи. Нека да ги обсъдим. Ще пием кафе и ще си приказваме. Ще пинете и нещо леко. Излагаш се. Какви идеи за Бога? Прекалявате. Хайде, тръгвайте вече. Боже мой. Бекир ще се разсърди, кажи му ти. Остави го сега, Бекир. Тръгвайте. Не стой така, хайде. Почакай малко. Сега идвам. Този път май ще се получи. Чудесно, така ми се ходи на сватба. Сватовниц. Гледа ли последния мач на Фенербахче? Добре играха, но няма да мога да спечеля шампионата. Добре дошла, мила. Добро утро. Добре дошла, панар. Добре дошла. Как си, Зелиха? Ще пиеш ли чай? Благодаря, пиех вече. Хайде, да отиваме да учим. Ела. О, Хайрие, много си шик. Хайде, момчето те чака. Какво става тук? Има работа, после ще ти разкаже. Аз си позволих. Зейнеп. Дай ми очилата си. Защо? За да не ме познаят. Сякаш те преследват папараци. Вземи. Какво става за Бога? Отива на разходка с Мемо. Мемо искал да поговорят. Боже, Боже! От колко време все говорят? Но резултат никакъв. Добре се беше облякла, но не иска да я познаят. Тази вечер ти ще се издокараш, Дилара. Защо? Сеймен ще ни води на заведение. Ти, аз, Яман, децата, искате ли? Ще потанцуваме. Откъде го измислихте? Ей така, Мурат и Яман си заминават след няколко дни. Да се повеселим. Къде ще ходим? На танци. Само да не е много шумно. Не издържам на шум. Зелиха на момичетата ли ще оставим?
Ще помолим Панер да остане и през нощта. В 7 да сте готови. Довиждане. До скоро. Довиждане. Довиждане, синко. Не се смей. Ще потанцуваш със свекърва си.